правим плейоф. Да. Това е моята кандидатура за твоя сървър. И така. Нека започнем. Тук е едно долно местенце. Тук има рандом неща. Тук е едно рандом местенце. Да. И тук се взех два вода, за да справя хома. Че гръмна един кръпър, точно е, за да е тук. И тук ми е нещо, като е така. Някаква си тераска. Тук имам рандом неща. Там е дървото, мога и да спя. What the fuck? Да, мога и да спя тук. Тук ми е керот фермата. Сори за лъга, не слагам Multifine, защото да, сега първото да на 13, точно на 13. Да, имам опит с Майнкрафт. И там всичко, което казах, аз в момента не помня. Защото трябва отново да я изгледам тук. Но нищо. Да, тук ми е автоматичната ферма за Sugarcane. И тук виждам един паяк. Както виждаш, имам меч. Да, на хизи съм. И ще си прибера каротите. Да, аз съм болен и гласа ми изчезва вече. Затова в момента бавно говоря. Да, изчезва ми гласа. И затова звучи, как да ти кажа, звучи сякаш имам един тъп глас. Обаче гласа ми отива белев. Такива. Да се оправи по-бързо. Ganno e vale. Тук ми е трейдинга. Тук ми е за кравитето. Тук си този бе. Тук ми е вулфермата. По-точно. Абе, как са излезли по дяволите? Аз тъп не те ли пребрах? Не ядат всъщност. Значи, тук ме е енчантинг. После разговорите за XP-то. Тук е енчантинга ми.
Да. Енчантинга ми е отделде паса пакетите. И аз иска, след като гледах как убивате Ендер Драгона, за да ви е по-лесно, само за да трябва да имаш една стрела. Ето сега ще кажа. Стреляме и стрелата не изчезва. И затова казах. Тук имаше един малък вилейдж. Аз го потроших. И... Сега потроших, обаче тази къща не ми беше добре. И казах, хайде малко да направя така детайла. Иначе не спомня сега, не спомням как беше вилейджа. Мисля, че така беше. Не, аз изобщо не спомням вилейджа. Оцелявах тук, вече оцелявам от 5-6 седмици. И да, експи вече го казах. Оцелявам от много седмици. 5-6 дори не, 7-6 дори. 6-7, там някъде, да. Тези вулове е така ще направя. Да. Да продължавам да ти покажа неща. Да, на 1.6.2 съм. Сървъра, ако не е 0.6, няма проблем, просто ще си го сменям. На тази още не е просто кожичка. След това ще мре. Да, тук е Бейлов машина. Ето. Тук е... Сваето е такъв клей, който е... Чакаш го е. Ето, натискаш тук. Да, ти... литърка. Ама аз мисля да си сложа текстър пак. Ако искаш текстър пак, ако ти хареса, сега си го за крафта 1.13.6. На мен ми хареса. И така, ето и след като вече ти даде шапка и натискаш другата и вика гордей. Само направи го с... не стрелата. Направи го с Command Block. Нека да продължим, ще убия друг селет. Ето това е белия жумп. What? Тупа мишка. What? The hell? Да, искай да демонстрирам ето и това. Изчакай да скача. Сега не мога да слагам. Това е тъпото. Ето, гледай. Умирам. What? Game False True. Аре подялите ще ми изчезна тази. Да, тук ми е той фермата. Ама експито да ти кажа,
Печелил съм го, ама обаче и без да умрям. Сега умрях и ми изчезнаха гадотинките. По-точно, като съм говорил гадотинки, се нарича XP. Това е тук. Това е сандблок, ако не знам. С ръка. Да, сандблок е. Бом. Ето с Пие. Да, вижда, че бронята ми е много ефикасна. Да, показах ти. Сега нека към тук. Великото балем бич, така както и да е. Обаче табелките ги нямаше, обаче аз ги сложих, когато ще правя кандидатура за този сервер Belly of Carpation. Тук ще направим масички, ако искаш, обаче да, сега не мога. Вече съм направил уровни. Сервера знам, че е привейт. Затова прави кандидатура много ясно. И сервера, ако е премиум, случайно аз съм премиум, за мен няма да си е проблем. Да, аз съм си премиум, за мен няма да е проблем. Щом влизам на Hypixel сервера, значи няма проблем, значи съм си премиум. И да, аре, да не ме приемиш, виж ме лук, аре, чао.